Здравейте! Остава един ден до пътуването до Тоскана и искам да ви направя свидетели какво се случва днес. Не знам за вас, но при мен обикновено, преди да тръгна на път, се събира толкова много неща и е някакъв адски стрес. Все едно заминавам за винаги. След пътуването в Керала се върнах с много готини емоции, защото нищо не очаквах да се случи. Затова реших и това пътуване до Тоскана да не го преорганизирам. И няма да издавам повече. Следващите дни ще станете свидетели. За ужас на Перси, който помага в стайлинга, любимите ми обувки по време на път, това са кецовете. Просто не мога да ходя на токчета, докато шофирам и докато така се разхождам по различни градове. Обувам ги и потеглям по задачки. Първата спирка ще видите след малко коя е. Всички, които ме познават, знаят, че аз не обичам да говоря по телефона. За тези, които не го знаят, се извинявам предварително, нищо лично, просто като пътувам съм достатъчно заета и предпочитам да комуникирам писмено във всякакъв вид. Съответно е много важно да имам достатъчен достъп до интернет. На много места се оказва, че това е проблем и аз трябва да го разреша предварително. Затова отивам при мой мобилен оператор, за да мога да си преподпиша един анекс, да имам достатъчно мегабита на ден. Изобщо не е евтино и си мечтая за деня, в който ще мога да си го ползвам на едни нормални, достъпни цени. Влизам вътре, няма да записвам. Интернетът е пуснат и това означава, че ще можете да следите 10 дни на пътуването ми в Тоскана. Facebook, Instagram, на YouTube. Ще се опитам да качвам всеки ден по едно видео и така да може да видите всички приключения, които ме очакват. Сега, следващата стъпка, отивам в един магазин, за да избера нещо цветно и пролетно, така че да може да се чувствам още по-весело по време на пътуването. Ако сте пътували скоро в Тоскана, може да ми пишете под това видео или в Facebook на лично съобщение. Приемам всякакви съвети, идеи и въобще препоръки, какво да опитам, да хапна, да пина, къде да отида, какво да видя. Като от сега ви казвам, че пътуването няма да е тип само градски туризъм, музеи и забележителности, които са включени в различни гайдбуци, а просто искаме да излезем извън градовете. Ще посетим различни малки градчета, така включени в така наречения селски туризъм, където ще отседнем в вили, но няма да издавам все още всичко. Следете в YouTube, тук в Facebook и в Instagram. Един от обичайните ми маршрути в София. Това е от булевард Бундуков към площад Славейков. Вляво сега нямам време да се отбия, но е новия соцбар на мои приятели. Пожелаваме много успех, може да го посетите, ако сте тук почивните дни. И отивам на среща с Перси, който току-що е свършил ефира на кафе по Нова телевизия. Бети бързата стъпка. Как пък не мога да срещна някой италианец, докато се разхождам? Да потренирам италианския. Чао, рагazze! Бейби! Бейби! Viva! Vediamo qualcosa.
Айде отиваме за дрежки. Хайде, носи ти подарък. Откъде? От Израел ли? Да, от Израел ти носа на тебе и на Бенита. Има тук неща. Благодаря. Ама трябва по-така да го разгледаш. Стреса, гръмнала съм. Защо си гръмнала? Защото не съм готова все още с всичко, но ще се справя до края на днешния. Помниш ли да съм готова всичко, нали? Аз съм тук до теб. Багажа! За багажа, да. Отиваме сега при Вяра, да. И трябва да изберем нещо цветно, за да е свежо и да контрастира с зелените лозови масиви на Тоскана. Зелените лозови масиви, това по някакъв начин ми хареса. Ама да, знаеш колко е хубаво зелено. Чакайте сега, Какво носиш? Фаники разгледай. Значи тук има... Значи има по нещо за спомен и по нещо за капка. И за нещо за телеца. И по нещо за телеца. Ей така е. Бебик, това ли е за мен? Какво е това? Това е подаръка за теб. Отвори го, че казваш, защо че ми е трудно носа и носа и чанта. Не го чупи. Моля те, помогни ми. Добре. Значи това е, беше италианско, но го купиха там от един магазин за, писалка. Как се казва... Да пиша поезия ли? Понеже, нали, пишеш блогове, пишеш последно някакви неща в интернет, сега ти пишеш на компютър, но реших така, че мога ти подаря едно перо с една мастилница живот и здраве, като си вземеш и можеш да напишеш някакви неща и на хартиен вариант. А между другото, тук има такива листове и навътре има пликове за писма. Само да не отлети нещо. Пликове за писма, това е някакъв сертификат на... Дума, почнеш да пишеш като бели нощи, почнеш да се пускаха писма. Тя по реката ли? Той ли беше по реката? Да, той на другата горкомо на човека. Много готин подарък. Между другото, един ден ще напиша книга, аз обещавам. Влизаме в магазина след малко. Как си камерата? Много ми харесвам. Влизаме в Мюшоп, за да си избера нещо за пътуването. Здравейте! Имам нужда от помощ. Ще помагаме. Добре, супер. Ще избирам сега някакви цветни неща. Ще се развихли нашето пътуване. Къде ще пътуваме? До Тоскана. Утре тръгвам и говорих с Вяра да мина. Той има и рокли. Това ще получихме вчера. Жестоко. А пък тук са бижутата. Хайде, оставям чантата. Ти си наред. Чакай сега да изберем нещо. Бейб, ще Значи, същам... Да, знам, обаче искам да ги нося с кецове нещата. Може рокли. Стига с тези кецове. Ами, това е положението. Токчета само вечер. Аз трамбовам през деня. Нещо и за токчета. Чакай сега, първо кецовете дневно. След Мюшоп се отправяме на обяд, защото вече сме мъртво гладни, а в момента е колко е часа? Нямам представа. Някъде сигурно вече към 3-4 часа. Не, 2:30. Остава един бърз обяд и след това вечерта трябва да отида в топен рент-а-кар да взема колата, с която ще пътува. Сега да видя какво ще обядвам. Добре, в 2:30 обяд. Си поръча, нали? Може ли да? Поръчам, извинявам се. Едно спаначено теле с телеш. И минерално вода. Това е на камера. Благодаря. Имам 20 минути само за един бърз обяд. И след това продължавам по задачи. Значи днес ми върви на подаръци. Какво е това, бе? От Лондон ли носиш? Кармек. Добре. Ягодови целувки ще раздавам. Следваща спирка – козметично студио Синара. Не знам вие как сте, обаче аз преди пътуване задължително си почиствам лицето, защото когато човек пътува, винаги се замърсява. Здрасти! Ще ме почистваш ли? Тръгвам за Тоскана и това обяснявам, че винаги под лицето така се замърсява по време на път, че аз идвам при вас да се погрижите. Хайде с удоволствие! Хайде! Гася камерата! Грети! Грети! Грети!
Какво? Купила съм. Преди да отида да взема колата от Top Rent a Car, закупих котешка храна с животинката в къщи. Обикновено не го правя аз, но сестра ме инструктира какво трябва да купя. Все всичко в последния момент. И сега се качвам на метрото, вървя по Раковска, качвам се на метрото и директно до офиса на Top Rent a Car на Терминал 1, за да взема колата, с която ще пътувам из Италия следващата седмица. Чакаме колата на Top Rent a Car, заедно с Петето. Ето и нашата кола. С нея се пътуваме 10 дни в Тоскана. Здравейте! Това ли е нашия автомобил? Приятно ми е, Бети. Направо ще се качвам. Вие ли ще карате? Аз. Ето, личен шофьор. Пете, дай си чантата. Имаме GPS, Да. А парктроник имаме ли? И... Пете, как е, ти си с дълги крака? Имаш ли нужда от инструкции? Ние сега трябва да отидем да оправим документите, нали така? Карай към Италия. Вие отпуска имате ли? Ще ви пуснат ли? Ще ви пуснат. 12 за. Добре, идеално ще се вписваме се. Къде трябва да стигнем? Към терминал 1. Да, карайте само напред. Къде в Италия ще ходите? Тоскана. Супер. Флоренция, Сиена. Аз честно казано, това ще е първото пътуване, което е така по-продължително с кола и съм много нетърпелива, понеже може да се видят повече неща. Абсолютно. Взехме колата от Top Rent a Car. Всички задачи са изпълнени. Сега остава да се прибере да оправя багажа, което също ще ми отнеме време. Най-важното да не забравя фотоапарата, камерата, която снима в момента. Благодаря, Нелка. Много ми готи на Сонито. Също GoPro и всичко, което ми е необходимо. Най-важното кредитната карта, защото всичко, което забравя, може да го купим, така или иначе. И тръгваме! Andiamo!